4-годишно дете почина в столична болница след пожар в квартал Гиздова махала. Спешна среща с собствениците на коне в Дупница беше организирана в администрацията. Няма да има промяна в честотата на извозване на отпадъците в следващата година. На 7 ноември, добър вечер, вие сте с емисията Вести на телевизия Запад от студиото в Дупница. 4-годишно момче почина в столична болница след изгаряния при пожар в ромския квартал Гиздова махала в Дупница. Огънят тръгнал от печка на твърдо гориво, като детето било оставено само в стаята. Пожар в ромския квартал Гиздова махала в Дупница завърши фатално за 4-годишно дете. След инцидента то бе транспортирано с опасност за живота в клиниката по изгаряния в Пирогов, столицата, с 25% изгаряния по тялото. Въпреки направените животоспасяващи действия от страна на специалистите в лечебното заведение, детето починало от раните си. Случая се разследва от полицията в Дупница, уведомена и районна прокуратура. Ден след пожара в ромския квартал става ясно, че детето е било оставено само в стаята, която е отоплявана с печка на твърдо гориво. Дежурна следствена оперативна група също е направила оглед на място. Разследващи полицаи продължават с работата по изясняването на фактите и обстоятелствата около възникнали инцидент в Гиздова махала в Дупница. По първоначална информация се е запалило леглото на момчето, което в същия момент е спало. По това време майка му го оставила само в къщата, тъй като отишла до магазина на пазар. Спешна среща с собствениците на коне в Дупница беше инициирана в администрацията. На срещата, инициирана от инженер Методи Чимев, присъстваха животновъди, които отглеждат повече коне и представители на различни институции. Целта на срещата – да се намери най-доброто решение за справяне с проблема свободно пуснати коне. Проблема с безнадзорно пуснатите коне от години и нееднократно са регистрирани инциденти, особено в отсечката Дупница село Бистрица. Сигнали не липсват и от ЖК Бистрица, където конете се разхождат между автомобилите и зелените площи и нанасят щети. По време на срещата в община Дупница стана ясно, че само за последните 3 дни са получени над 15 сигнала на дежурния телефон на общината, именно за свободно пуснати коне. Това, което ще бъде направено от страна на община Дупница, е да се изгради временен животновъден обект, съгласно изискванията на областна дирекция безопасност на храните, в който ще бъдат прибирани всички безстопанствени животни. До 10 дни ще бъде определен и терена. Ще бъде назначен човек, който да се занимава с залавянето на безстопанствените едри и дребни преживни животни. Преди това обаче той ще трябва да премине курс за хуманно отношение към животните. Собствениците ще могат да си вземат конфискуваното животно, но след като заплатят санкцията, предвидена в наредбата, от 400 лева и разходите за престой. Повторно нарушение ще бъде с двоен размер. Присъстващите животновъди се съгласиха, че са наложителни такива мерки и поискаха да бъде направена регистрация на всички коне в общината. Предстои да бъде направена съвместна акция от община, полиция и областна дирекция по безопасност на храните за регистрация на всички коне с поставяне на чип, за да се знае чия собственост е животното, за да се търси отговорност след това. От общината имат уверение, че ще получат съдействие от страна на полицията и полицаите ще бъдат тези, които ще издирят и връчат актове на собствениците на животни, които са оставени да се разхождат без надзор. Вече са изпратени предупредителни писма до всички собственици на животни за спазване условията при отглеждането им. На срещата в общината присъстваха 7 от собствениците с най-много коне, представители на областна дирекция по безопасност на храните в лицето на доктор Първан Дангов и доктор Тимчев, шефа на районното управление на полицията в Дупница Борислав Динев, заместник кмета Крумилев и служители от администрацията. И още от темите днес. Районна прокуратура Дупница е образувало досъдебно производство за прояви на жестокост в приюта за кучета в Дупница. Жалбата беше подадена от представители на неправителствени организации. Към този момент разследването се води срещу неизвестен извършител. В периода от 1 май до 13 юли е проявена жестокост към гръбначни животни кучета, като им е причинено трайно увреждане. Жалбата за условията, при които се отглеждат кучетата в приюта, беше подадена от представители на неправителствени организации срещу ветеринарния лекар доктор Ангел Ангелов, който, както се оказа в последствие, не е управител на приюта. Разследването по член 325б от наказателния кодекс и предвижда лишаване от свобода за срок от 1 до 3 години, глоба от 2 до 5000 лева. В края на тази седмица трябва да стане ясно има ли и кой е избран за управител на общинския приют за кучета.
Документи се приемаха до края на миналия месец. Кандидатите са двама, но за сега имената им не се съобщават. Заместник кмета Кромилев е провел интервюто и се очаква решението. Припомням, че в началото на миналия месец бяха въведени нови вътрешни правила за работа на общинския приют за кучета. Те бяха разписани след сигнали на доброволци, неправителствени организации и извършена проверка след това от институциите за условията, в които се гледат животните и отношението към тях, както и липсата на достатъчно време за посещение от страна на доброволците. Именно тогава беше установено, че приюта няма управител. Според срока даден на община Дупница, управител трябва да бъде назначен до 24 ноември. Извършителка на кражба влиза в затвора. С определение на съда в Дупница е осъдена на 3 месеца лишаване от свобода. 3 месеца лишаване от свобода наложи съдът в Дупница на извършителка на кражба, която през миналата година е излязла от Сливенския затвор за извършени други криминални прояви. В началото на месец март тази година тя откраднала мобилен телефон на стойност 400 лева. След сигнал в полицията отново арестувана, като след приключването на досъдебното производство е повдигнато обвинение. До внасянето на обвинителния акт в съда и бе наложена парична гаранция в размер на 100 лева, която на последното заседание на делото бе отменена, за да й бъде наложено ефективно наказание. Трите месеца лишаване от свобода следва да изтърпи при първоначален строг режим. Съдебното дело приключи с сключено споразумение, с което подсъдимата се призна за виновна за извършената кражба. Определението на съда в Дупница е окончателно и не подлежи на обжалване. Пиян и неправоспособен шофьор установиха пътни полицаи в Дупница. По случай е образувано бързо полицейско производство срещу 17-годишно момче. 17-годишно момче е установено от пътни полицаи от РПУ Дупница зад вола на лек автомобил Ситроен. Освен че е неправоспособен, тъй като няма шофьорска книжка, непълнолетният шофьор седнал зад вола на автомобила и след употреба на солидно количество алкохол. С автомобила младежът криволичи от ту в едната, ту в другата пътна лента. След като униформените го спрели, веднага го подложили на тест с дрейгер за употреба на алкохол, като апаратът отчел 1,31 промила в издишания въздух. Униформените го засекли с колата в централната градска част на Бобошево. В хода на работата е образувано бързо полицейско производство, като наказанието следва да бъде определено в съдебно заседание в районен съд Дупница. В случай, че се докаже, че автомобилът е преотстъпен, собственика на моторното превозно средство също го застрашава административно наказание. Няма да има промяна в честотата на извозване на отпадъците в следващата година. Това става ясно от заповед, издадена от кмета на община Дупница инженер Методи Чимев. Преди седмица от микрофона в залата на Общинския съвет той обяви, че увеличение на такса смет няма да има. Със своя заповед кмета на община Дупница определи границите на районите и вида на предлаганите услуги за третиране на твърди битови отпадъци за периода 1 януари 31 декември 2018 година. Ще бъде организирано сметосъбиране и сметоизвозване на битови отпадъци за имотите, намиращи се в регулационните и извън регулационни граници, на териториите, на които са разположени съдове за събиране на битов отпадък в града и 16-те села в общината. Определена е честотата на сметоизвозване, като извозването на битов отпадък за град Дупница на съдовете тип Бобър, за централната градска част и ЖК Бистрица 365 пъти годишно, а за останалата част на града средна честота на сметосъбиране и извозване ще бъде 104 пъти годишно. За съдовете тип Мева честота на сметосъбиране и сметоизвозване е 52 пъти годишно, извозването на битов отпадък за селата ще бъде 52 пъти годишно, което означава един път в седмицата. Преди няколко дни по време на заседание на Общински съвет Дупница, кмета на общината инженер Методи Чимов обяви, че няма да бъде увеличавана такса смет. Припомням, че сметището на ЖК Бистрица трябва да бъде закрито в края на тази година. Медицински прегледи в центъра на Бобов дол организира ръководството на Миньорската община съвместно с регионалната здравна инспекция в Кюстендил. Индекс на телесно тяло, кръвно налягане и изследвания за пушачите ще бъдат част от дейностите на здравните работници. Ръководството на Бобов дол съвместно с здравни инспектори от регионалната здравна инспекция Кюстендил организират безплатни изследвания за жителите от Миньорската община. На 9 ноември от 11 часа в центъра на града гражданите ще могат да проверят своя индекс на телесна маса, да измерят кръвното налягане, като пушачите ще имат възможност да проверят количеството на въглероден окис в белите дробове. Освен това, здравни инспектори ще предоставят допълнителни информационни материали за вредите от тютюнопушенето, рисковете от заразяване с ХИВ и СПИН, начините на предаването им, както и подробности и полезна информация за други зарази заболявания, като ламиска болест, кутреска и туберкулоза. Освен това, здравните работници ще дават безплатни консултации на хората, имащи здравословни проблеми, като ще ги насочват своевременно към какви специалисти да потърсят лекарска помощ, в случай, че това е необходимо.
и към другите теми от емисията. Явор Тодоров представи пред дупнишката общественост новата си книга «Македонски юнак Дупница». Изданието проследява историята на първата дупнишка спортна организация. Представянето на книгата бе съпътствано от изложба с материали и документи, свързани с изданието. А събитието събра десетки гости в Околийската къща. Сред тях близки приятели на автора, граждани, любители на спортна дупница и официални гости. Първата дупнишка спортна организация е била учредена през 1897 година. Гимнастическото дружество е в духа на народните традиции и ценности и развива бурна дейност в много различни области от спортния и културен живот в града в продължение на десетки години. Главната цел е изграждането на здрава както телом, така и духом българска младеж. За намирането на източници и конкретна и достоверна информация по темата, както и за написването на книгата, Явор Тодоров отделя около 2 години. В един от отчетите на дружеството Осоговски юнак, от който черпи информация, Явор Тодоров намира следата за македонски юнак Дупница. В този отчет пише, че през 1897 година с 16 юнака посетихме през месец август Дупница и основахме гимнастическо дружество. И аз останах като шешардисан, като гръмна, защото това променя къде е 1907, къде е 1897. И обаче няма никакви... Там в отчета пише, че дружеството просъществува за кратко време поради липса на главатар. Главатар е този човек, който се занимава занимания по гимнастик. Обаче дружеството, казва, създаде две чети ученически, които участваха в градински увеселения. Тоест не е просъществувало толкова за ден, два и три, а е поставено началото на спорта в Дупница. През годините гимнастическото дружество развива много спортни дейности, при това всичко се прави на доброволни начала и с изключително доброволен характер от участниците в дружеството. През периода, в който македонски юнак Дупница съществува, Дупница е център на спорта, каза Явор Тодоров. След това, 1933 година, се провежда един конгрес на Съюза юнак в Кюстендил. И на този конгрес се взима решение и се прави едно ново райониране на структурите в Съюза юнак и се създава нова гимнастическа такава област. И тя се нарича Македонска и седалището е Дупница. През 1935 година Дупнишкото дружество Македонски юнак участва в Национален събор в София с 661 участник. А преди да ги определи тези участника, прави един подбор на районен такъв събор, в който участват 1000 човек. И забележете, че всичко това се прави с доброволни начала. В книгата са публикувани имената на управителните тела на дружеството, както и много снимков материал. А цялото интервю с Явор Тодоров можете да гледате утре сутрин в будилник малко след 9 часа. В навечерието на големия християнски празник на Архангел Михаил, учениците и учителите основно училище Влоги Георгиев отпразнуваха своя патронен празник. Тази година учебното заведение отбелязва своята 120-та годишнина, а юбилея стана повод за създаването на химн на училището. Вече 120 години училището гордо носи името на народния будител Евлогий Георгиев. Юбилея стана повод учебното заведение да се похвали със свой собствен хим, който прозвуча за първи път по време на тържеството в спортната зала. Thank you.
Създатели на химна са дългогодишният учител по български език и литература в училището Светла Войнова, която е автор на текста, и Стефан Гълъбов, който е автор на музиката. Към тях бяха отправени специални благодарности от директора на основно училище Влоги Георгиев Румяна Гиргинова. Дълги години мечтаехме на този празник и от тук нататък винаги да има една песен, която да ни събира. Една песен, която да ни зарежда. Една песен, която да ни прави всички съпричастни към този велик дарител и дал името си на едно от водещите училища в област Кюстендил. Основно училище е Влоги Георгиев. В чест на празника бе показан преписана история славяно-българска, до който всеки учител, родител или възпитаник на училището може да се докосне. Тържествената програма продължи с оспорвана спортна надпревара. С помощта на родители децата показаха своите умения в състезанието бързи, смели, сръчни. Участие в игрите взеха и учители от училището. И тъй като празник без песни и танци не може, едни от най-изявените деца на училището се представиха с чудесни вокални изпълнения. Танца на мажоретния състав и народните хора също предизвикаха много аплодисменти. Традицията за отбелязването на патронния празник на училището събра за поредна година заедно официални гости, представители на Обществения съвет на учебното заведение, родители, бивши настоящи учители, ученици и много граждани. Библиотеката при Народно читалище Зора 1858 организира среща-разговор с радиожурналиста Румен Стоичков. По време на срещата авторът ще направи и мултимедийно представяне на книгите си «Преди забравата» и «Страмините на България някъде там», както и на най-новата му книга «Сърце на длан». Събитието ще се проведе утре от 17.30 часа в читалищната библиотека. А сега останете с прогнозата за времето. През нощта на места в низините отново ще има ниска облачност или мъгли. Над останалата част от страната ще има разкъсана облачност, над отделни райони, намаляваща до незначителна. Минималните температури ще бъдат между 3 и 8 градуса. До обяд облачността навсякъде ще се увеличи и в платни. От запад ще започнат валежи, които до полунощ ще обхванат и източните райони. Ще духа умерен вятър от изток и юго-изток. Максималните температури ще бъдат между 7 и 14 градуса. Атмосферното налягане е около средното за месец ноември и ще остане без съществена промяна. В четвъртък ще духа слаб до умерен източен вятър. Минималните температури ще бъдат от 6 до 11 градуса, а дневните от 10 до 16. В петък ще остане облачно, на места ще превали слаб дъжд, минималните температури ще бъдат от 4 до 8 градуса, а дневните от 10 до 15. В събота съществена промяна на температурите не се очаква. Бяхте с емисията Вести на телевизия Запад от студиото в Дупница. Новините можете да следите и в интернет на адрес tvzapad.cw.bg. Спокойна вечер!